Живял някога един млад и трудолюбив мъж на име Петко. Той бил силен и здрав, уважаван от съселените си и винаги помагал на нуждаещите се. Животът му минавал спокойно и радостно, но неочаквано тежка болест го сполетяла. Станал Петко безпомощен, легнал в легло и не можел да върши работата си. Лекарите го преглеждали, но никой не можел да му помогне, защото явно имал рядка болест. Ден след ден Петко усещал как силите го напускат, а хората, които преди го уважавали и ценели, започнали да го забравят. Дори тези, на които бил помагал много, и най-близките му приятели дори спирали да го посещават, защото не знали как да му помогнат и не искали да бъдат свидетели на мъките. Минали месеци, а Петко се превърнал в сянка на самия себе си. Единственият човек, който останал до него, била неговата майка, възрастна жена, която с треперещи ръце се грижила за сина си, макар и самата тя да била изтощена от грижи и бол. Една вечер Петко казал на майка: „Майко, не мога повече, силите ме напускат, майко, и усещам, че краят наближава. Целият ми живот мина в труд и помощ на другите. А сега, когато най-много имам нужда някой да е до мен, никой от тях не е до мен. Останах сам. Защо така, майко?“ Майка му го погледнала с насълзени очи и му отговорила: „Синко, животът е така устроен, докато си здрав и силен, хората са около теб, но щом се разболееш или отслабнеш, те се отдръпват. Не от злоба в повечето случаи или от лошотия, а защото се страхуват от собствената си безпомощност. Но ти не трябва да се сърдиш на тях, защото всеки има своята съдба. Най-важното е, сине, че аз съм тук и винаги ще бъда с теб, докато имам сили.“ Минали още няколко дни, а Петко все повече слабел. Една сутрин, когато слънцето изгряло, майка му влязла в стаята и го намерила вече починал. Тя плакала над леглото му дълго, но след това го погребала със спокойно сърце, защото знаела, че Петко е намерил покой и повече няма да страда. Приказката за болен Петко е дълбоко тъжна и показва как в трудни моменти дори най-близките хора могат да се отдръпнат от страх или безсилие. Учени на смирение и разбиране към човешките слабости, но също така показва, че любовта на родителите и особено на майката в повечето случаи е неизменна и безусловна. Животът е непредсказуем и дори когато се сблъскваме с най-тежките изпитания, в повечето случаи винаги ще има някой, който ни обича и стои до нас и ни помага, независимо от всичко. Затова, когато сте здрави, ценете хората, които са до вас, защото никога не знаете кога ще имате нужда от